И слушай много внимателно, ако детето ти е с дефицит на внимание или хиперактивност. Множество проучвания показват, че децата с аутизъм често имат различен състав на чревната микробиота в сравнение с останалите си връстници. Установено е, че тези различия се отнасят до по-ниско разнообразие на микробиома и дисбаланс между полезни и потенциално вредни бактерии. Над 100 милиона нервни клетки свързват червата с мозъка. Следователно, червата са в постоянна взаимовръзка с нашия мозък. Нервната система на червата използва същите предаватели на информация, наречени нервнотрансмитери, както и мозъка. От тук идва и наложилото се и популярно мнение, че червата или стомаха е нашия втори емоционален мозък. Тези нервни връзки са изключително важни за нашите състояния, като нервност, депресия, тревожност и особено при аутизъм. Бактерии в храносмилателния тракт могат да нарушат баланса на невротрансмитерите, като норадреналин, габа, допамин или серотонин и по този начин да повлияят на състоянието на ума. Има много фактори, които могат да допринесат за състояния като апатия и депресия. Често те са основна или съпътстваща причина за хронични заболявания, хормонален дисбаланс, постоянен стрес и конфликти, самота или други страдания. И много често те са в основата за състоянието на децата с аутизъм. Свържете се с мен, ако искате да започнем да работим с вашето дете от основата, от зараждането на неговия проблем. И аз смятам, че ако вие сте търпеливи, в рамките на 1 година биха могли да настъпят доста подобрения.